Отдавна присъденият в Сливен софиянец Сашо Касянов от години забавлява сливнали с най-чудесни истории. Той отдавна е и космополит и обикаля Европа с виртуозите на Тракия, като заедно с Иво Папазов и Бряма шашват европейците. Но уникалните и най-причудливи забавления си остават нашенски. Българина може да се забавлява, но при нас музикантите е малко по-различно. Ние винаги си търсим така кодоши. Спомням си един куриоз, имаше си Брям. Беше в Радио София за интервю, обаче колежката, нали, времето не минава, стават 10 минути, тя не знае кой да го пита, обаче не от кабината колегите си натровили кодош, вика, пити го, вика, че дядо му, вика, майче бил опълченец, и тя естествено се издъмва горката, вика, много се извинявам, вика, господин Папазов, верно ли, че дядо ви е бил опълченец? И Бряма гледа, вика, верно е, Рожба, верно е, обаче е бил от долните опълченци. Тя де се катерили по върха? Де се катерили нагоре, да. Има един много добър известен хореограф, Тончо Тончев. Той беше хореограф на Ямболски ансамбъл, тук на Сливенския, бил след това и на Стралджевския, и него така веднъж в радиото пак го питат. Господин Тончев, вика, по вашия край има едно хоро, което, вика, много се играело и се казвало 3 пъти. Тончев гледа, пък той говори много интересно, вика, има 3 пъти, има и 3 пъти, човек си го говори като диалект. Откъде му идва, вика, името? Името му идва зимата, като затворят за Котел и за Бургас, остават 3 пъти. Стралджа, Ямбол и Сливен. Така по пътя на вашата логика, вика, трябва да има и хорото 5 пъти. И 5 пъти има. Откъде му идва името, като отворят пътя, вика, за Котел и за Бургас, стават 5 пъти. Кажи, мутрите как празнуват? Мутрите и те са много интересни, да ти кажа правилно. Аз съм бил много пъти с мутрите, нали беха базикали с един огромна къща и вътре един тръбан. Ко става, вика, може ли такова? Нали трябва да се движим с нещо из къщи. Знаете за какви ще говорим? Тя по-първите хора, политици, разни, кметове. По-първите. Да, не ги закачаме те. Нали знаеш, не е много хубаво да си винаги пръв. Сещам се един случай в Търговище, имаме с Матю, прибираме се от една сватба от Шумен и викаме, дай се отбиме пред един колега в Търговище, и понеже те много народ, 30 души гости се събрали и нас ни служиха най-накрая, и жена му от притеснение хем се радва, пък ние сме им свирили сватбата, освещаването на къщата, кръщането на децата, и тя горката от притеснение напи земани и нале оцет. Мисли горката, че налива вино, нахака оцета. Айде на здраве, обаче Матю с бръчка физиономията, вика, бате, не дей, вика, оцета. Бе, дърпе, викам, не се притеснявай, в една къща повече от 2 кила оцет не мога да има. Изпихме го. Политиците. Аз като дете съм свирил на Байтоша. Той беше готин, между другото, Байтош. Не само и с децата. Тогава, нали, пионерски дом, голема работа, подаръчета, но и вземе някой детенце, туриси го на коленото. Сега тия са много са префрацунени. Вече взеха да претендират с много работа, с пари, с коли, с такива истории. Показна история, пък в същото време акъла до никъде не. Ти си главно действащо лице, може би на 1000 сватби. Да, бе, един път бех и на моята. Да. Кажи сега, как се весели на сватба българина? Знам от един такъв куриоз, миналия месец ми изгоре GSM-а. Булката от Самоков, младоженика от тук, Штуркопон, и някъде към 10 часа, като прещъркаха вечерта, че фърлиме водещия, викал езерото, 5-6 човека, шляп, добре, че успех да фърля микрофона. Накиснаваме много вода и скъпах се. След това сега не мога ми намерят ни обувки, ни ризи. Касяновите лакардии нямат край, а чест другари свидетел на тия истории е и стралджанския майстор на кавала Матю Добрев. Веднъж двамата били на сватба в култовото село Градец, където домакинът нарочно оставил новата си тоалетна без задна стена към къщата на съседи. Ние му викаме градешки музикални седмици. Значи там отива за едно свирене. Обаче комшията отсреща, като чуе, че има яка музика, яки уредби. Колко взимате ми, или колко си? И кой сега? То сега не има пари, аз нямам пари. Утре сте при мене. Добре, по-нагоре другата къща, третия ден, още по-нагоре четвъртия ден, и така по 10 на 12 скараме си. Летиме един път и влизаме в двора на една циганска къща. Дворът циментиран, тухличките така отстрани, градинката, варосани, цветя, китки. Гледаме туалетната, вратата маслено-зелено, чак фугите варосани, и си викаме, ето път, че свириме на културни цигани. Мали! Обаче Матю по едно време вика, батка ще прескочи, вика, до това.